Това е сезона на празниците и по целия свят хората празнуват Коледа по уникални и понякога направо по странни начини. Присъединете се към нас, докато разкриваме магията на Коледа с 5 от най-странните и коледни традиции от цял свят. Първо, Крампус в Австрия. В живописните села на Австрия има коледен персонаж, от който ще ви побият тръпки. Запознайте се с Крампус, зловещия двойник на дядо Коледа. Докато Свети Никола награждава добрите, Крампус наказва непослушните. На 5 декември ще откриете хора, облечени като Крампус, с ужасяващи маски, да се разхождат по улиците, плашейки както деца, така и възрастни. Тази традиция има дълбоки корени в алпийския фолклор, като напомняне да останете в списъка с послушните деца на дядо Коледа. Второ, каталунският каганер в Испания. В Каталуния, Испания, няма да намерите само обичайните сцени на Рождество Христово, но и нахална фигура, известна като каганер. Това малко момче, клекнал със свалени гащи и си върши работата направо в сцената на раждането. Странно, нали? Но се смята, че тази фигурка символизира плодородието, късмета и чувството за хумор по време на празничния сезон. Трето, Гевелгод в Швеция. Представете си колосална коза, направена от слама, стояща гордо на градския площад на Гевле, Швеция. Не звучи нормално, нали? Но идеята е, че всяка година жителите се опитват да го изгорят. Тази на пръв поглед странна традиция се превърна в игра между местните жители, които или защитават, или се опитват да запалят емблематичната коза Гявле. Независимо дали оцелява или се поддава на пламъците, всичко с идеята за забавление. Четвърто, KFC Коледа в Япония. В Япония Коледа не е само пуйка и шунка, и всичко е заради полковник Сандърс. Kentucky Fried Chicken се превърна в синоним на коледна вечеря. Японските семейства често поръчват своите ястия от KFC месеци предварително. И това е традиция, която се разраства от 70-те години на миналия век. И така, докато мнозина се събират около масата с печена пуйка, други се наслаждават на доброто си пържено пиле. Пето, каране на ролкови кънки до църква в Венецуела. В венецуелския град Каракас не е достатъчно просто да се разходите до църквата на бъдни вечер. Тук те са вече на следващото ниво – с ролкови кънки. Това е ценена традиция, известна като La Ruta de los Patinadores, където хората карат ролкови кънки на ранните сутрешни и църквени служби. Улиците дори са затворени за автомобили, за да се гарантира безопасността. Това е красив и енергичен начин да отпразнувате раждането на Исус. И така, този празничен сезон, докато отпивате от какаото си и окачвате чорапите си на камината за дядо Коледа, не забравяйте, че коледните традиции по света са толкова разнообразни, колкото и хората, които ги празнуват. Независимо дали е Крампус в Австрия, Каганер в Испания, Гявелгод в Швеция, Kentucky Fried Christmas в Япония или каране на ролкови кънки до църква в Венецуела, тези традиции демонстрират радостта, разнообразието и уникалността на това специално време от годината. И докато прегръщаме странното, прекрасното и шантавото, нека си припомним, че истинската магия на Коледа се крие в любовта, единността и топлината, която споделяме един с друг.